Хан Крум, който помним с това, че е направил чаша от черепа на убитият от него византийски император Никифор I след битката при Върбишкия проход при едно от многото свои нашествия във Византия, взел в плен ученият византийски духовник Кинам. Поради голямата си мъдрост и знания, Кинам не бил третиран като обикновен роб, а бил оставен в двореца като учител на децата на следващия владетел Хан Омуртак. Хан Омуртак е известен в историята с подем на строителството в държавата, но също и с гоненията си срещу християните. Той забелязал християнското влияние на пленникът Кинам върху синовете му. Ханът възнамерявал да ползва Кинам като преводач, но по време на един пир се случило следното. Хан Омуртак, като принесъл тържествено жертва и по този случай приготвил богата и идоложертвена трапеза, заповядал на Кинам да седне на трапезата и да се нахрани заедно с другите началници. Кинам отказал да яде от идоложертвеното и казал: „А тези разни богове, които вие почитате, аз смятам за истински демони“. Това разярило Омуртак и той хвърлил Кинам за дълги години в затвора. Хан Омуртак имал 3 синове – Енравота, Звиница и Маламир. Енравота, най-големият син на хан Омуртак, бил лишен от правото на престола заради залитането му към християнството. Звиница, средният син, умира млад, но и за него се смята, че е имал пристрастие към християните. Той става баща на бъдещия княз Персиян I. Маламир е най-малкият син на хан Омуртак, когото той оставя за свой наследник на престола. Маламир управлява прабългарската държава от 831 до 836 година. След възкачването на хан Маламир, княз Енравота го помолва да освободи от затвора Кинам и да му го даде като роб. Хан Маламир изпълнява молбата на брат си и така под влиянието на Кинам княз Енравота приема кръщение и след покръстването си получава името Боян. Хан Маламир научава за това и се опитва да накара брат си да се отрече от чуждия бог, защото иначе го грози смърт. Но княз Боян Енравота отговаря: „Аз се гнося от идолите на езичниците и почитам Христа, истинския бог, на когото и благоговейно се покланям“. Като чул това, брат му го осъдил веднага да бъде посечен с меч. По пътя към мястото, дето трябвало да бъде изпълнена присъдата, княз Боян Енравота си изпълнил с благодата на Светия Дух и изрекал дивно пророчество. Тази вяра, заради която аз сега умирам, ще се преумножи на българската земя. Напразно се надявате вие да ограничите с моята смърт. Кръстният знак ще бъде на почит навсякъде. Ще се издигат храмове на истинския Бог и чисти свещеници чисто ще служат на чистия Бог. А идолите и техните скверни жертвеници ще бъдат разорени така, като че ли не са съществували. След тези думи свети мъченик княз Боян Енравота кротко преклонил главата си под меча и така остава в историята ни като първият български мъченик, умрял за Христовата вяра. Това се случило в далечната 833 година. Паметта на светеца се чества на 28 март. Сведенията за неговия живот и подвиг са достигнали до нас чрез писанията на архиепископ Теофилакт Охридски, който се опирал на по-стари български извори и предания. През 836 година умира хан Маламир, а пророческите слова на свети мъченик княз Боян Енравота се изпълнили след малко повече от 3 десетилетия. Понеже хан Маламир нямал наследник, наследил го княз Персиян, син на княз Звиница, а синът и наследник на княз Персиян, княз Борис I, приел християнството с името Михаил и покръстил целия български народ. И така пророчеството на свети мъченик Боян Енравота, княз български, станало факт.